Изгубеното овце, защо Бог не те оставя? Чувствал ли си се понякога объркан, дори изгубил посоката си във вярата? Господ Исус ни казва в Матей 1.8, 1.2-1.4: ако някой човек има 100 овце и едната от тях се заблуди, не остава ли 99 и не отива ли по бърдата да търси заблудилата се? И като я намери, истина ви казвам, той се радва за нея повече, отколкото за 99 незаблудили се. Също така не е по волята на Отца ви, който е на небесата, да загине ни един от тия малките. Коя е изгубената овца? Това са тези, които поради слабости, заблуждения или изпитания са изгубили посоката си. И Господ Исус сравнява всеки, който искрено търси Бог, с овца. Защо Бог не се отказва и търси изгубената овца? Чрез тази притча Господ ни разкрива сърцето си. Бог е готов да направи всичко, за да намери и спаси вярващия, който е изгубил пътя си. Всеки път, когато човек осъзнае грешката си и се завърне при Бога, Бог изпитва голяма радост и утеха. Неговата любов е безкорисна и безусловна, а Неговото милосърдие е искрено и дълбоко. Независимо колко далеч си отишъл или колко време си бил далеч от Бог, Той винаги те очаква да се върнеш в Неговата прегръдка. Божията воля отразява характера на епохата на благодата. Той иска да обича хората, да ги спасява и не иска да вижда нито една душа да загине. Днес Божият зов все още звучи. Ще отговориш ли? Изгубил ли си се някога в живота, в изпитанията или във вярата? Как Бог те е извел от объркването? Сподели своята история в коментарите, нека заедно усетим Неговата любов.